кандидатката за третия мандат превърна БСП в флагман на политическото обновление. Така започна своя коментар във Фейсбук заместник-председателят на ВМРО Искрен Веселинов относно решението на президента да даде третия мандат на БСП. Щеше да е смешно, ако не беше тъжно, казва Искрен Веселинов. Поне Радев постъпи по-своему почтено, посочвайки оригинала, а не копието «Изправи се БГ, ние идваме» с всички пребоядисани стари муцуни вътре. Така колелото на политическата ни история направи един пълен кръг за 12 години. Кармичен цикъл. Тогава ГЕРБ и Борисов дойдоха под същия знак, за да сменят БСП и тройната коалиция, превърнала се в символ на корупцията и политическата развала. Сега местата са разменени. Има ли обаче кой да вярва на новите спасители в кавички от столетницата? Демократична България биха искали, но не смеят, за да не се изложат пред електората в кавички. Има такъв народ, нито искат, нито смеят, а са се отдали напълно на ролята преластени и изоставени, която ги оправдава в очите поне на най-яростните им фенове. Изправи се БГ, ние идваме, са готови на всичко. В Банкя и Бояна смятат. Но сметката вече не излиза. Липсва смокиновото листо, което предлагаше Майя. Сега дори Има такъв народ по-пилатовски да измият ръцете, не участвайки в гласуването на кабинет, пред Демократична България стои страшна дилема – да се откажат от властта, за която толкова копнеят, или да се сбогуват с антикомунистическата си идентичност в кавички и да признаят публично, че са леви либерали. Защо ли президентът ги насъди на тези пачи яйца? Дали защото обявиха, че ще имат своя кандидатура на изборите за държавен глава? Впрочем, не лош ход. Маските все някога трябва да паднат.